Часът е почти 6:30 сутринта и направо ми е трудно да повярвам, че съм станала толкова рано. Но ще си направя кратка Active Sitting гимнастика. Предполагам, че всички са чули за Active Sitting гимнастиката на Коко Ковачев, но има човек, който не знае за нея. Аз лично много я харесвам и я намирам за супер полезна, бърза и много ефективна, така че всеки ден правя нещо от упражненията на Active Sitting, след което заедно с Рико, той вече е тук до мен, ще излеземе на сутрешна разходка, да си направим сутрешните крачки, разбира се, да се видим с страхотните ни приятели в парка, след това закуска, време за молитва и оставане насаме със себе си, притихване и започва работния ден. Пожелавам на всички страхотен ден и бъдете много усмихнати. Чао! Това видео е част от поредицата за моето лично предизвикателство за по-добра физическа и емоционална форма през 2025 година, като жена, която е вече на 50 плюс